Излет към Мезонета от към Монтвю и Верту комплекси. Френското училище в Макси, което е на 50 метра от блока. Улицата, която води към Френското училище от блока. Това вляво е комплекс Монтвю, малко по-надолу е комплекс Верту и блока с южните дворове. Въздухът е изключително чист и Витоша е съвсем наблизо. Комплекс Верту и блока, в който се намира Мезонета тип редова къща. Има кафене, също така има плод зеленчук, супермаркет. Това е блокчето. Входа към подземните паркоместа. Автоматично се отваря вратата с дистанционно. Има датчик за включване на осветлението. Местата са много просторни и е удобно за паркиране. Ето тук две коли. Спокойно се отварят и двете врати. Пред блока има озеленяване. Това е входа. Топлата връзка от подземните паркоместа към апартамента. Полиран камък. 3 мезонета на апартамент на етажа. Това е апартамента. От вратата, зад вратата вдясно, има обособена ниша за вграден гардероб. От другата страна баня с тоалетна. Банята позволява да се вградат в нея пералня и сушилния машина. И остава място за тоалетна. Изводи за кухня. Това тук е извод с газова печка. Вода. Канал. Силови контакти, осветление. Газовата инсталация. Цялата стена е с френски прозорци. Много добра дограма на гелън. Изключително добре изолирана. Излизаме на двора. Всеки един от мезонетите има собствен двор, 78 квадратни метра. Комплекс Верту и комплекс Монтвю. Има място за беседка, ако искате. Барбекю. Райграс. Люлка. Каквото пожелаете. От тази страна на всекидневната има
голям алуминиев радиатор, изводи за кабелна телевизия, стълбището към втория етаж. Коридорче, ниша, която може да се направи вграден гардероб, голяма баня, с инсталации и изводи за вана. Спокойно има място за тоалетна и биде и голяма мивка с тоалетка. Спалните са две по 15 квадратни метра. Южни. Целият апартамент е южен. Изводи за осветление. Сега ще излезем от спалнята на терасата, която предлага красива гледка. Тези дръвчета през пролета и лятото са много красиви, декоративни. Градинката отсреща е с райграс. И дворовете също са зелени и много красиво през лятото. От източната страна е комплекс Монвю, комплекс Макси, комплекс Верту, комплекс Монвю. От запад има баровски къщи и луксозни кооперации. Гълъбите не се страхуват. Страхуват се. От Семеновско шосе към апартамента има асфалтиран път. Константин Петканов 17, Славка Раслав номер 1. Славка Раслав е улицата, която води към подземните паркоместа. Пропуснах да кажа, че освен магазинче за алкохол и цигари, много хубав плод зеленчук и супермаркет, има и фризьорски салон. Комплекс Верту, непосредствено до блока. Един изглед към южните дворове. Както виждате, има много висока ограда, която възпрепятства достъп. Също така има възможност и за СОТ. Съседната кооперация от срещу комплекс Верту. Витуша, както виждате, една луксозна къща. Има още няколко такива наоколо. Комплекс Макси.